тези думи пак възникна раздор между юдеите. Мнозина от тях казваха: «Бяс има и луте, защо го слушате?» Други казваха: «Тези думи не са от човек, хванат от бяс. Може ли бяс да отваря очи на слепи?» И настъпи в Ерусалим празник на освещението на храма. Беше зима и Исус ходеше в Соломоновия трем на храма. Тогава юдеите го заобиколиха и му казаха: «До кога ще ни държиш съмнение? Ако си ти помазаникът, кажи ни ясно.» Исус им отговори: «Казах ви и не вярвате. Делата, които върша в името на Отца си, те свидетелстват за мене. Но вие не вярвате, защото не сте от моите овце. Моите овце слушат гласа ми, и аз ги познавам и те ме следват. И аз им давам вечен живот, и те никога няма да загинат. И никой няма да ги грабне от ръката ми. Отец ми, който ми ги даде, е по-голям от всички, и никой не може да ги грабне от ръката на Отца. Аз и Отец сме едно.» Юдеите пък взеха камъни, за да го убият. Исус им отговори: «Много добри дела ви показах от Отца. За кое от тези дела искате да ме убите с камъни?» Юдеите му отговориха: «Не за добро дело искаме да те убием с камъни, а за богохулство, и защото ти като си човек правиш себе си Бог.» Исус им отговори: «Не е ли писано във вашия закон? Аз рекох: богове сте вие, ако са наречени богове онези, към които дойде Божието Слово, и написаното не може да се наруши, то на този, когато Бог освети и прати на света, казвате ли богохулство, защото рекох: аз съм Божий син? Ако не върша делата на Отца си, не дайте ми вярва. Но ако ги върша, то макар да не вярвате на мене, вярвайте на делата, за да познаете и разберете, че Отец е в мене и аз в Отца.» Пак искаха да го хванат, но той избяга от ръцете им. И отиде отвъд Йордан, на мястото, където Йоан попреди кръщаваше, и остана там. И мнозина дойдоха при него и казваха: «Йоан не извърши никое знамение, но всичко, което каза Йоан за този, беше истинно.» И там мнозина повярваха в него.